Ето ние вече стигнахме. Тук е другата, втората част, където е с другите монети, където са. Ако искате да вземете втората монета, тук трябва да скочите малко пъти. Бум, взимате я. После. Като минате от тук. Така. А последната монета. Сега ще видите къде е. Ето минате от там. Сега. Минате и от тук. Взимате я. После минате през ето. Това малко изкоче. Накрая сте готови. Има ги и трите монечки. И сега отиваме на четвъртото ниво. Знаете, ако гледате първа част, ако гледате втора част, отидете на първа да видите къде са останалите две монети. Защото направихме, такова, но прецаках се и трябва, няма да бъде пълно видео, но това е втора част. Ако гледате втора част, отидете за първа. Ако гледате първо, отидете за втора. Ето е първата монета, тук трябва да почакате малко и трябва да се... Ето им. Сега като отиваме от тук, трябва да минете това. И да не умирате като мен. И сега, вие ще минете. Ето тук, взимате монетата и не умирате. Сега скачате по тук. Слизате от тук. Цъкате това. Бум. Слизате надолу. И трябва да минете от тук. И бум. Последната монета, която ви трябва. И сега отиваме на бос битката. Не. Много това ще е края на видеото, защото не ми се прави бос битка вече.